Колеги, извинете, господин Стойнев, една секунда. Колеги, разбирам формата подвикване от зала, че ви е много удачен. Вземете думата, елате, излезте пред екраните на телевизорите и се изкажете на микрофоните. Иначе е много удобно от засада да подвиквате. Продължете, господин Стойнев. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители. Уважаеми господин председател, процедурата е към вас по начина на водене. Господин председател, за да имаме нормално народно събрание, за да работим нормално, ние трябва да имаме правила. Нали така? Или се бъркам? Тези правила трябва да са одобрени от всички нас и съответно ние трябва да ги следваме. Комисията приела ли е правила? Приела е. Член 11. Комисията приключва работата си с доклад. Така ли е? Така е. Който отразява факти и обстоятелствата, както и заключението от проведените изслушвания, получи документи и изразените становища. Нали така? След приемането му на заседание на комисията, той е приет. Докладът се подписва от председателя на комисията и се изпраща на председателя на Народното събрание. Точка. Какво има да дебатираме и да дискутираме и какво прикривате? Това решение, което иска господин Жечо Станков да го наложи, е в качеството на народен представител, а не като председател на комисията. Вие там, господин Станков, сте пръв сред равни. Ние сме ви избрали да бъдете председател. Изпълнете си ангажимента по правилата, които ние в комисията сме приели. Това се иска. Вие не може да вкарате друго решение на комисията при положение, че то не е обсъдено и не е взето с комисията. Така че, господин председател, докладът е при вас и не разбирам защо е необходимо този театър. Благодаря ви. Така, господин Стойнев, докладът не е при мен, защото не е внесен. Така че няма как да не е внесен. Но аз разбрах, че докладът е при вас, защото вие го представихте в 11 часа. Така, вие имате пълното основание като парламентарна група да правите каквото счетете за редно. Това, което искам да обърна отново внимание, че работата на Временната комисия е със срок до четвъртък следващата седмица. И правилно господин Стойнев цитира член 11 от правилата на комисията, че тя завършва с доклад, който трябва да бъде внесен от председателя. Господин Стойнев, чух ви, аз ви отговарям. Трябва да бъде внесен от председателя. Председателят не е внесъл доклада по съображенията, които ви изложи. Още нещо, уважаеми колеги. Самият доклад не създава юридически факти. Нито юридически действия, нито юридическо положение. Докладът констатира тези факти. Констатира, систематизира тези факти. Господин Станков предложи всичко това да бъде изпратено. Ние ще дебатираме. Господин Станков, единственото, което искаше да кажа, че той като председател няма да представи този доклад в този вид, а не фактите и обстоятелствата такива, каквито са. Така че ние ще дебатираме каквото вие подложите на разискване, заедно с проект на решение, такъв какъвто вие предложите. Всичко това ще бъде разисквано, колкото време е необходимо, толкова. Имаме вече един проект на решение, който е сложен за обсъждане. Господин Гуцанов, заповядайте за процедура.